Хегемонията на спортният клуб по борба в Димитровград продължава. За поредна година състезатели на клуба обраха наградите в класацията за най-добрите спортисти на общината. При юношите и девойките на първо място се класира републиканската шампионка и участничка на Европейско и световно първенство по борба Таня Тенева. Втори бе състезателят по джуджицу от спортен клуб Бугари Ивайло Костов. На трето място се класира съотборника му Даниел Чакъров. Четвърти в анкетата бе класиран младият борец Рухан Расим, пети съотборника му Стилян Илиев, шеста бе състезателката на спортен клуб по скокове на батут Младост Диана Сарафова, седми състезателят по киокушин карате Борис Нондов, осми съотборника му Христо Карамфилов, девета бе тенисистката Лидия Димова, а на десетото място се класира Йоана Тонева от спортен клуб киокушин карате Димитровград. Очаквано треньор на годината стана Салим Салим. Благодаря на всички, които са съпричастни с нашия спорт. През 2017 година нека да има по-високи спортни постижения. Успех на всички! Първа награда за учител по физическо възпитание и спорт отиде в ръцете на преподавателя в основно училище Елеко Константинов Димо Динков. Спортист на годината на Димитровград при мъжете и жените стана националът по борба свободен стил Димитър Иванов. Много благодаря на всички, които ме избраха, на кмета. И тази година беше много успешна за мен. Втори станах на европейското в Русе пред цяла България и съм доволен като цяло. Микайна им тази година се класира втори след своя съотборник. На трето място отново бе състезател на спортен клуб по борба Димитровград. Призът получи Виктория Бобева. Специалната награда на кмета на Димитровград Иво Димов за дългогодишен принос в областта на спорта отиде у основателя и треньор в спортен клуб по тенис на маса Аста Иван Дойчев.